Здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи, това е едно клипче на Мафия 2. И... И да. Така, надигнете слушалката. Кажете ми ли да правя поредица на тази игра? Кажа Еди, че трябва да си вземем хубава кола и... или бърза, не знам си какво още, брат, и... Разбира се, трябва да се облечеме, нали... Хубаво оръжие, нали, оръжие трябва да си вземем все пак, нали, ще има яка престрелка, брат. И... О! Добре, не ми отговарят. Как хубави оръжия, ето. Предостатъчни оръжия имаме за престрелка. Така. Хуба кола. Коя кола? Кола. Той пет. И тази кола. Ще вземем! Се бипкаше, брат. Ара, разкарайте ми се от пъти, защото снимаме клип. А, така, добре. Пак, днеска съм глокнал на 60 FPS, брато. Което е супер яко. Много да не лагва играта, защото... Цяло заради вас съм изслужил BG превод, за да можете да четете какво става и вижте какви са ми настройките на играта. Всичко е налово, защото не искам да лагвам в клипа, иначе всичко на макс ми върви с 65 фрейма, така че... А докато снимам ми върви с 12 FPS, така че... Поне са ми върви с 40-30 FPS, така че да играем играта. Опа, да не се бустаме! Така, много хуба игра, мафията. Така, нека да изпреварим. Не искам да копирам Лагадов. Така че... Просто това си за мене. Кажете ми просто дали да снимам на тази игра. Опа! Не искам да ми хващат за авторски права, защото се опитах да кача един клип. С музика, то беше на CSMA, не ми даде YouTube, защото има музики в клипи, не. Този тип файл не може да бъде качен, бла, дрънканици. Така че съм спрял цялата музика. Не искам да се блъскаме. Искам хубава кола да... Така. Така, ето е полицията, дами господа. Окей. Така. Окей. Hey Vito, I'd like to introduce you to someone. Vito, this is Carlo Falcone. Pleasure to meet you, Mr. Falcone. Vito. So Vito, how do you feel about Alberto Clemente and Hugo Godino? Well, honestly, Mr. Falcone. The way I see it, those assholes tried to steal $5,000 from me and then left me to rot in jail. That's good, because the two of them are planning to make a move on us. So it looks like we're going to have to do something before they do something. Eddie will tell you the rest. I'm sure you won't let me down. Bye, Mr. Falcone. Nice to meet you, Vito. What the hell's going on? A car with three of our guys in it disappeared last night. Word around town is that Luca might have had something to do with it. Who's missing? Harvey Beans and the two guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick.
Yeah. Beans is Carlos' accountant. If he talks, we're all fucked. What do you need me to do? I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved. And then? If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard. And if any of our guys is still alive, try and rescue him. Hopefully you can find him before they spill the beans about our operation. Where do you think he'll go? I got no idea. So go prepared. Make sure you've got a fast car and some firepower. All right, no problem. Okay, stop by here when you're done. And Vito, don't tell nobody about this. Got it. Така, окей. Трябва да следим Лука. Трябва да отидем до бара на Еди, което ще стане точно ето сега, сегичка. Така, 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 така. Нарушаваме закона, дами и господа. Така че, да не спускаме нещо. Така че, да. С 80 мили в час. О, какъв дрифт. Това мисля, че е предостатъчна кола, за да... Защото ще има и тук и престрелки, глупости. Така че... Добре, полицията... Добре, защо трябваше да става това нещо, брат? Добре, трябва да избягам. Трябва да избягам и то по най-лесния начин. Просто трябва да дам шиба на газ. Шит. Фак. Така, окей, хора, избягахме им. Така че... Искам да се забърквам. Така. Добре, окей. Now there are you, Luca. There you are. Okay, here we go. Shouldn't get too close. I gotta make sure Luca doesn't see me. И той трябва да кара бързо, но... Добре, и аз ще карам бързо. Щом така? Окей, мисля, че се приближах прекалено много до него. Трябва да бъдем по-внимателни. Ти не управлявам аз. Слоя, of course. It's like getting drunk.
Добро, тук не може да се влезе явно. Сигурно е... Този е прекалил с алкохола дядката. Така. Са откъде... Трябва да влезем, брато. О, сигурно тук трябва да се що. Ох! През канавката. О, ето ги там. Мъгвай помяр. Фак! Фак! Ай, това не беше честно, е... Очилата поне... Убили са ми. Значи. Ротвайлер. Фак! Добре, тук. Фак, юбре! Май трябва да не убивам, така че... Сюрприз! Така. Да, окей. He isn't the bomb, the skinny little cocksucker that's trying to turn his guys into mincemeat.
So, you joined up with Falcone, huh? Well, I'll tell you what. If you knew what was really going on, you'd realize that you was better off in jail. But that don't matter now anyway. Oh, shit! Oh. Така, окей. Пой ми то удар, бе! Пой ми го, бе! Пой ми го и тоя, бе! Охо! Това е силен тос. Ох! Обръщам от катите. Хваня тая. Коси, ти бе! Пърша! Уба! Пичове, почва престрелката. Така. Фак! Кажи си тъпата тиква, бе, мърша. Само да ми дойдат. Бам! Ей, не можа. Бам! Бам! Хедшот! Хедшот, спич! Окей. Така, Томсънчето. Окей, само малко се изчистим от позорците, защото баш тук ще има престрелка. Кучи! Пак, отвътре. Коне, момчета, аз съм играл CS, бе! Вие какво си мислите? Съм играл CS. Now
kid before he makes any more fucking phone calls. Come on. Let me in. Shit. I ain't gonna be able to open it like this. I know. We'll use that car. Go. Holy shit. Oh! Така, отидете при Еди в... Сокола... Ба, тя като кола взима ми, брат. Така, хора, свърши престрелката. И да. Така малко жули колата. Ай, кабриолет. О, шит. Разпис. Бре, защо трябваше... О, ма гъ. Ня. Чета. Не стрелжите.
Okay. Jesus Christ! Was that you? Vito. Oh, Jesus. Why didn't you take a fucking bath before you came back? You told me to come right back when I was done. You think I'm enjoying this? Okay. Whatever. It's done. All right. How about our guys? You find them? Yeah. Luca had them in the slaughterhouse. Frankie's dead. But Walls and Beans are fine. Luca was, interrogating them when I got there. Any witnesses? Well, except for a dozen or so. Well, bodyguards. Hey, back, no, back up, okay? It was rough. Yeah, it sounds like it got pretty hairy. But hey, you pulled it off and you got out of there in one piece, right? So go get cleaned up before you ruin everybody's appetite. And burn those fucking clothes you wear. My God. Bre, Tony, cade! $5,000. Естествено ще си купим нови дрехи, не ми се хара, кой до къщата ни. Добре, защо? О, фаре, давай, че... Шибаняк. Еби си майката. Така. Как да се облечем? Седнем, така ще се облечем. Окей. Охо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 х
България е виновна. Мърша! Мърша! Така, нищо не е станало. Не съм аз. Hey, Vito, you made it. Hey, Ed. Oh, nice stretch. Thanks. So, what's the plan, fellas? Let's get the suits. Vito, Mr. Falcone is gonna bring us into the family dinner. You and me. We're gonna be made. Oh, shit. Tonight? Yeah. Really? Why didn't you tell me before? What do we gotta do? You'll find out. But first, there's somebody who'd like to have a little word with you. Hey, y'all. Good to see you. What are you doing? Hey, kiddo. Wanna talk to you? Добре, днес трябва. Call me. Now listen to me, fellas. It's one at a time. Once you're inside, just do as you're told.
okay? Joe, come on in. Hey. Good luck. May my soul burn in hell. Just like we said. May my soul burn in hell. Just like we said. Amigos. Gentlemen, I give you our new friend, Vito Scalera. I'm very pleased to have these two talented. Okay, Cora. Пребиваме хора. Още пребиваме. Нова къща. Вау. Ми окей. Глава десета. Сега, какво ще правим? Ще спираме клипчето, защото става най-по-дълго, от колкото се очаквах. Така че, до другия път ще дигнем ето този телефон и ще разгледаме къщата. Така че, чао-чао!